Историята на Уилингтън Арбър. Какво ще кажете, ако ви споделя, че един от най-богатите хора в Америка прави така, че собственото му семейство да не пипне и цент от парите му в продължение на цели 92 години? Не 10, не 20, 92 години. И най-абсурдното, направил го е напълно законно. Без измами, без вратички, чиста доза студен, пресметлив гений или може би брутално отмъщение. Това е невероятната, но съвсем истинска история на Уилингтън Бърт, кралят на дърводобива, който превръща богатството си в най-дългата игра на нерви в историята на наследствата. Гледайте до край, защото финалният обрат ще ви накара да погледнете по съвсем друг начин на семейството и парите. Уилингтън Бърт е роден през далечната 1831 година, когато Америка все още е дива и неизследвана територия. Към средата на века той вече се е настанил в гъстите борови гори на Мичиган и започва да гради империя по стария начин, с братви, безкоретници и нечовешка воля. Бизнесът му в град Сагино бързо се превръща в легенда. Дърветата се изсичат с милиони, реките буквално почерняват от трупи, а парите започват да текат като вода. Но Бърт не спира до тук. Купува мини за желязна руда в Минесота, инвестира в железниците, които свързват страната, и в един момент дори спасява цяла канадска банка от фалит. В края на 19 век той вече е сред 8-те най-богати хора в цяла Америка. Притежава десетки милиони във времена, когато с $1 е можело да се купи цяла къща. Той не е просто богат, той е могъщ. Кмет на Сагино, сенатор на щата Мичиган, абсолютният и неоспорван крал на Средният Запад. Отстрани животът му изглежда като сбъдната американска мечта. Отвътре обаче се надига нещо много мрачно. Зад фасадата на огромни имения семейство Бърт се разпада. Уилингтън има няколко деца от 2 брака, но отношенията им са съсипани от години. Вечни скандали, дълбоко недоверие и ледена дестинация, която парите няма как да стопят. Милионерът започва да се убеждава, че децата му не заслужават и стотинка от богатството му. Не и поравно, а може би изобщо. И тогава взема решение, което ще промени всичко. През 1919 година, на 88 годишна възраст, Уилингтън Бърт умира. Когато адвокатите отварят и прочитат завещанието, в залата настъпва гробна тишина. Децата му получават трохи, смешни месечни издръжки, суми еднакви с парите, които той е плащал на готвача и личния си шофьор. Само един от синовете му, неговият любимец, получава малко повече, около $30,000 годишно. Но това е нищо. А основното богатство? Ето и бомбата. Огромната част от състоянието му, градено цял живот, се заключва в специален фонд. Не за 10, не за 50. Парите могат да бъдат докоснати едва 21 години след смъртта на последният негов внук, който е бил жив в момента на неговата смърт. Бърт е проучил законите като шахматен гросмайстор. Той взема едно древно правило. Прашно правило от правото. Правилото срещу вечните тръстове. И го разтяга до абсолютния му законен предел. Той не нарушава закона. Той го превръща в оръжие. И така започнало чакането. След 1919 година настъпва тишина. Богатството стои заключено и просто расте. Умножава се на заден план, докато светът се тресе. Първата световна война приключва, Втората световна война избухва и си отива, следва Студената война, кацането на Луната, раждането на интернет. През цялото това време
Децата на Бърт умират едно по едно. Наследниците му живеят съвсем обикновен живот. Плащат сметки, затъват в дългове и нямат представа, че само на няколко поколения от тях стои заровена златна мина. Минават десетилетия, сменят се поколения, а парите чакат. И тогава часовникът щраква. Последният жив внук, Марион Стоун Бърт, умира на 21 ноември 1989 година. Финалното 21 годишно обратно броене започва. Армия от адвокати започва да рови из целия свят. Проследяват се семейни дървета, брачни актове за раждане и некролози, обхващащи повече от век. Случай е толкова заплетен, че съдията по делото го нарича най-сложният кошмар в кариерата си. Появяват се десетки измамници, но само 12 души доказват, че в жилите им тече кръвта на Бърт. Май 2011 година, точно 92 години след като Уилингтън Бърт е заровен в земята, специалният фонд най-накрая е отворен. Сумата вътре? Зашеметяващите $100 милиона. Парите отиват пред 12 абсолютно непознати далечни потомци, 3 правнуци, 7 праправнуци и 2 праправправнуци. Никой от тях никога не е виждал Уилингтън. Повечето дори не са чували името му. Най-младата наследница е на 19 години – Кристина Камерън, обикновено момиче от Кентъки, което играе тенис и спестява за колеж. За една нощ тя осъмва с $3 милиона в сметката. Когато журналистите я питат защо според нея прадядо й е направил това, тя дава отговор, от който побиват тръпки. Ами, сигурна съм, че просто никак не е харесвал семейството си. И така, какво е било това в крайна сметка? Гениален финансов ход, който спаси и умножи богатството на семейството за цял век, или брутален, егоистичен акт на контрол? Последното – майната ви, на един властен старец към собствената му кръв. Защото истината е една. Уилингтън Бърт не просто остави пари. Той контролираше времето, той подчини съдбите им и ги принуди да чакат почти век, за да докажат, че заслужават труда му. Затова ви оставам с въпроса, който няма да ви даде да заспите лесно тази вечер. Ако вие имахте такава власт, бихте ли дали всичко на семейството си веднага? Или бихте направили като Уилингтън Бърт, да оставите времето да реши кой наистина го заслужава? Споделете в коментарите и ако искате още истории за най-абсурдните завещания и скрити състояния в света, абонирайте се за канала и ударете камбанката, за да не изпускате нищо. Чао и до нови срещи!